Jazz upravo ako uzatli voću. Floss is in the crowd, then I'm sorry. I mean, whether your kids know it, you know it, or you've seen it, all right? It's real simple. You're just going in, out, in, out, in. I mean, it's just it. That's it. Как е кашкавал на английски, ти казваш чиз. Аз знаеш какъв е мой отговор. The fucking кашкавал. На здраве. В чата ми искам да видя линк на клип как да вон. На всички гънека. Minutes later. Follow me, fishy Marico. We'll be right back.
Момчета, слушайте ме се, не се чувате на стрима ми, много тихо, слушайте ме се, може ли, аз съм Драго Чая, Тулумер, може ли всички да замълчим, всички може ли да замълчим и аз да кажа нещо? Шестля, демони, очаквам отговор, да или не, чувате ли ме, тихо малко, тихо. Кой ми каза няма тихо, кой веднага да се каже, няма как да говоря си, край. What is going on? Sex. Изпит парите си, молнах се и учех се, как да те забравя. Много скитах по света, много мъки съм видял. Нощите твои още ме изгаля. И пропни на дните си, изпит парите си. Така, осъмви едно момиче, което е много добра моя приятелка. И отивам да спя. Утре може пак да пусна. Ще се чуем. Ще се лъжеш, че целува по-добре от мен.